Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 17 декември, четвъртък. В началото на емисията ето и по-важното за деня първо накратко. Останете с нас. Отложи се делото за домашно насилие, заведено от майката, която посегна върху живота на двете си деца на 19 ноември. Редовно заседание проведе днес Общинският съвет в Петрич. Директорът на Държавно горско стопанство Сандански, инженер Симеон Ефремов, е отличен с наградата за цялостен лесовъдски принос за 2019 година. Една положителна проба за трихинелоза, няма потвърдени за африканска чума по дивата свиня в Петричко, информация от ловното дружество. Зоокътът в град Сандански работи с посетители дори в тази ситуация. Бетониране на критична улица, подмяна на амортизирани водопроводи, нови пейки. Една година от управлението на новоизбраният кмет на село Скрът Валентин Зайков. В районен съд Сандански днес беше отложено делото, заведено от майката, която посегна върху живота на двете си деца на 19 ноември. Майката заведе дело за домашно насилие срещу бащата на децата. В районния съд Сандански не се разгледа делото за домашно насилие, заведено от Кристина Дунчева, майка на двете убити деца на 19 ноември. Това дело вече е било отложено веднъж на 4 декември, когато в залата не са се явили нито Кристина, нито съпруга и Георги Трайков. Изходът от днешното заседание отново е отлагане, а ето и причините за това решение от адвокатът на Кристина Манио Алексиев. Това беше първо поред заседанието, тъй като, както ви е известно, предходните се отлагаха. Отложи се сега за 12 януари от 13:30. Съвсем нормално, независимо от факта, че ние като страни, аз като адвокат на Кристина, съответно колегата на Георги, нали, заявихме, че нямаме други доказателствени искания, но съвсем резонно съдията поиска, тъй като остана достояние факта, че на датата 5 октомври 2020 година полицейски патрул се е отзовал в жилището, което живееше Кристина с децата и Георги, за да иска да установи от кого е подаден съответно сигнал, какво са установили полицейските служители на място и съответно да бъдат разпитани, съставени ли са предупредителни протоколи. Това, което ми ще от своя страна да споделя факта, че най-късно утре ще подам сигнал, искане от страна на родителите на Кристина относно факта, когато тя се е обърнала към полицията, подала е съответно жалба, били са и снети обяснения, снети са също така обяснения и от нейните родители, но от тогава, имам предвид от датата 5, реакция от страна на полицията не е последвала, въпреки правомощията по закон, които имат, незабавно да поискат издаването на заповед за закрила от домашно насилие и по отношение на децата да сезират компетентните органи, имам предвид социалната служба. Нещо, което не е направено от страна на полицията и най-вече заради факта, нашето искане ще бъде за извършване на вътрешна проверка, най-вече заради факта, че вместо да окажат помощ и закрила на нуждаещите се, деня преди злощастието, тежки инцидент, полицията оказва в 12:30 оказва съдействие на Георги, без да има каквото и да е основание, нито съдебно решение, нито каквато и да е заповед, изнасят децата в 12:30 вечерта от дома на родителите на Кристина, при което баща и на Кристина със сълзи на очи и родителите ги молят да оставят децата, какво налага това те да бъдат изведени, спящи с одеялата, отговорено им, че това са правата на бащата, че те, като нейни родители, нямат думата и нямат право да се намесват. След което знаете какво се случва на следващия, т.е. на същия ден, защото е било след 12 часа. Временно изпълняващия длъжността председател на съда в Сандански, Русица Калугерова, също даде пояснение относно хода на делото и как предстои да се процедира от тук нататък. Даде се ход на делото. Страните не се явиха, но се явиха техните процесуални представители. В това съдебно заседание са събрани писмени и гласни доказателства чрез разпит на свидетелите, които са водили двете страни. Съдът е преценил, че следва да се
призуват за разпит и полицейските служители, които са посетили адреса на въпросната дата, поради което и съдебното заседание е отложено за друга дата, за да бъдат те призовани. По думите на адвокат Алексиев, той предстои да посети разследващите органи, за да се информира дали е предадена съдебно-психиатричната експертиза на Кристина, която е била извършена в негово присъствие. Според него, в момента Кристина все още не е в добро психическо състояние и казва, че не помни нищо от случилото се в злополучната нощ. Тя в момента е в следствения арест в Благоевград. Редовно заседание проведе Общинският съвет в Петрич днес. Местните парламентаристи отмениха предходно свое решение за провеждането на конкурс в началото на януари за избор на титуляр управител на ВИК Петрич. Това се наложи във връзка с промени в закона за публичните предприятия в частта избор на управители на общинските дружества. С решение на петричките съветници от днес всички наематели на общински обекти и терени са освободени от наеми във връзка с усложнената ситуация в страната. Заклевам се в името на Република България. Росен Велев от листата на ГЕРБ положи клетва в Общински съвет Петрич днес на мястото на оттеглилия се Георги Ангелски. С решение на съветниците бяха направени и рокади в съставите на три постоянни комисии. След две гласувания и едно прегласуване обаче не се стигна до консенсус кой да оглави комисията по общинска собственост, дружества и концесии, която ръководеше Ангелски. Нито предложението начело на комисията да бъде Димитър Капитанов от БСП, нито Росен Велев от ГЕРБ получиха необходимия брой гласове. Така комисията остава без председател поне за сега. Съветниците приеха предложеният от кметската администрация пакет от икономически мерки и освободиха от заплащане на наеми всички ползватели на общински имоти и терени, включително и тези на общински жилища, последните за два месеца. Предложение за освобождаване от синя зона на двата паркинга до болницата направи Йорданка Танасова от БСП като допълнение към икономическите мерки. Въпреки че кмета Бръчков изрази резерви относно контрола за паркирането, ако не се плаща, предвид близостта на предприятия и офиси, беше прието неговото предложение да не се заплаща за паркиране само на този етап на паркинга до улица Рокфелер при болницата. Този при детска поликлиника остава при досегашният си режим на работа. От края на първото извънредно положение се съобразяваме с здравната обстановка в момента в общината. Мога да гарантирам на 100%, че на паркинга няма поставена скоба на лекуваш се човек в болницата или човек, който е отишъл за изследване или приличен лекар. Имаме поставени скоби обаче на хора, които са си оставали колите, дори сме ги заварвали още от сутрешните ранни часове с започването на зоната тези коли. Давали сме пак толеранс от един час да видим дали колата ще бъде изместена, но тя не се мести. В тази връзка мисля, че предложението на господин кмета е удачно. Съгласявам се също с мнението на господин Карадалиев. Обръщам се и към госпожа Атанасова, извинявайте. Казвате да бъде контролирано от хора на администрацията. По какъв начин? По кой закон? Как да отделиме хората, които са за болничното заведение и хората, които са оставили колите и отиват до центъра? Да им пишем фишче с прели в клетка парко место, на какво основание? Да ги изгоним от паркинга? Няма как господин да стане. Председателят Георги Тренчев ще бъде представител на община Петрич в областният съвет за намаляване на риска от бедствия. Това решиха съветниците. Конкурс за избор на управител на ВИК няма да се проведе на 5 януари, както по-рано записаха в решение местните парламентаристи. Отлага се заради промяна в закона за публичните предприятия. Ивайло Христов остава временен управител до конкурса. Съветниците приеха и нов правилник за устройството и дейността на исторически музей Петрич, като документ е съгласуван с Министерство на културата. Досега музеят е работил по правилник 2015 година, но последващи поправки в Закона за културното наследство налагат приемането на нов правилник, съобразен с тях. 4 отдела и 2 експозиции. Самуилова крепос и къща музей Ванга остават в исторически музей Петрич. С решение на съветниците от днес още 2 улици Места и Цар Симеон ще бъдат прехвърлени от общинска в публична държавна собственост. През месец октомври припомняме, съветниците гласуваха същото решение, но за улиците Солунска и ЛТП. Така се обхващат 4-те улици, които са обходен маршрут за тежкотоварния трафик към граничните пунктове Златарево и Кулата през Петрич, които улици ще бъдат от тук насетне грижа на държавата за поддържане.
Директорът на Държавно горско стопанство Сандански, инженер Симеон Ефремов, е отличен с наградата за цялостен лесовъдски принос за 2019 година. Това потвърди самият той в интервю за телевизия Запад. Също по негова информация, в момента Държавното горско стопанство Сандански извършва залесяване на територията около река Струма в района на село Рибник. Заместник-министърът на земеделието, храните и горите Атанас Добрев, изпълнителният директор на Изпълнителна агенция по горите инженер Мирослав Маринов и професор доктор Иван Палигоров, председател на Съюза на лесовъдите в България, наградиха носителите на традиционните отличия на Съюза на лесовъдите и Изпълнителна агенция по горите, лесовъд на годината и служител по контрола за 2019 година, сред които беше и инженер Симеон Ефремов, директор на Държавно горско стопанство Сандански. Той получи награда за цялостен лесовъдски принос, а пред нашата камера коментира работата на горско стопанство Сандански в момента. В момента залесяваме топола от дървесен има и 214. По план има да се залеси 39 декара, така че днес е втори ден, в който залесяваме и се надяваме до края на годината да се залеси цялата територия, цялата площ. Ще бъдат ли залесени други територии? Да, ние имаме залесени други територии, но тук по течението на река Струма Топола е само това. Другите са дървесни видове, които са по горски територии. Провеждани ли са вече търгове за обекти на територията на община Сандански? Да, в понеделник на 14 декември се проведе първа тръжна сесия за лесосечен фонд 2021 година. На първа тръжна сесия бяха продадени общо 11 обекта. Всички обекти са продадени. Като част от тях, три обекта са предназначени за местни фирми и търговци. Така че надявам се, като приключи годината и се видят колко обекта ще останат преходни, да се удокомплектоват и март месец да проведем втора тръжна сесия. Така че на първа тръжна сесия, която се проведе, пак казвам, в понеделник, мина безпроблемно, всичко беше нормално, продадаха се обектите и очакваме да почнат да се добиват от фирмите след нова година. Залесяването с фиданки от тополи, по думите на инженер Симеон Ефремов, ще продължи и в следващите дни. Една положителна проба за трихинелоза е отчетена през последните дни за дива свиня, отстреляна в ловно-стопанско поле на територията на Петричка община. За щастие няма потвърден случай на африканска чума. Това каза в отговор на наши въпроси секретарият на ловното дружество Георги Клентов. Той насочи вниманието на ловците и към изтичащият в края на годината срок за подновяването на членския внос за 2021 година. Няма промяна в размера на членският внос за ловците, които ще го подновят за 2021 година. До момента това са направили 200 ловци, членуващи в дружеството в Петрич. До края на месец декември изтича срокът за подновяването, а тези, които го пропуснат, няма да имат право да ловуват дори през първите дни на новата година, уточни секретарият на ловното дружество Георги Клентов. 55 проби, по негова информация, до момента от дива свиня са предадени от ловното дружество за изследване за трихинелоза и африканска чума. За така радост на ловците, тук при нас няма констатирана африканска чума по дивата свиня. Имаме само една положителна проба за трихинела в ловно-рибарска дружинка Долне, това е моята дружинка, отстреляхме там едно прасе. Оказа се, че е носител на трихинела и бяха взети мерки, месото беше съберено, предадено на екарисаж тук в ветеринарната служба, да може да бъде унищожено. И молбата ми е към ловците, докато не излезнат пробите, да не консумират месо от дива свиня. За един ден излиза пробата за африканска чума по дивата свиня, за трихинелоза до два дни резултатът е готов. Затова всички ловци трябват да бъдат особено отговорни и търпеливи, да консумират месото от отстреляния едър дивеч само след пробите. Последиците за човешкото здраве от заразено месо са изключително тежки, предупреди Георги Клентов. Той насочи вниманието и към пораженията върху стопанствата, които продължават да нанасят вълците. През ден се получават сигнали от потърпевши стопани, основно в средния пояс на планина Огражден. Ами към момента, така последната седмица се наблюдава с разваляне на времето и активизация на хищниците в района на
тук между селата Михнево и Каврикирово в средния пояс бяха удавени около 15 животни на един животновъд. Пращахме хора от ловната дружинка там и такива от съседните дружинки дали ще бъдат отстреляни, но грешка там на самата организация, не можаха да отстрелят. Също така получихме оплакване и в района на село Стромешница. Там в местността Вели връх и там бяха забелязани 3 вълка. И сега като вземат бележки за дива свиня, им напомняме да водят борба и с хищниците, вълци, лисици, чакали, защото те се концентрират, особено вълците, главно къде има домашни животни, кози, овце, а средния пояс на планина ограждане пребивават точно такива животни. Господин Клеонов, какво трябва да знаят стопаните? Могат ли да реагират и как трябва да реагират, ако забелязат около борите, кошарите, хищници? Например, повече от един, те наглутници ли се движат? Еми те сега почват да се събират и наглутници, и особено като почне размножителния период, правят големи преходи. И молбата ми е, за да може да помогнем и на тях, да, а и за самите, за самия полезен дивеч, като забележат, да ни информират. Ние правим организация, до сега сме се отзовавали, да може да проведеме някой излет. Пиратките, които преди време са имали ефект за гоненето на вълците от стопанствата, сега нямат, защото хищниците са свикнали, обобщи секретарят на ловното дружество в Петрич Георги Клеонтов. Зоокътът в град Сандански работи с посетители дори и в тази тежка ситуация. Собственикът на обекта застана пред камерата на телевизия Запад, за да разкаже любопитни подробности около оцеляването и отглеждането на животните при студените дни сега, както и грижите, които е наложителното се полагат денонощно за тях. Зоокътът в град Сандански продължава да бъде атракция за жителите и гостите на града въпреки пандемията. Неговият управител Георги Каменаров дори споделя, че хората го намират като място за отдих и почивка. Животните, които са в зоокътът, са 14 на брой, но с тенденция да се увеличават. Ето какво още сподели пред нашата камера управителя на зоокътът. Еми, зоокътът Сандански вече направи 3 години и по една идея на кметството беше създаден. Животните, които виждате тук, елени, лопатар, муфлони, кенгурова лави, са ни подарък от частен зоокът. Бяха ни подарени. Земята също, тук е горски фонд, тя също беше подарена. Естакадата също е спонсорирана, която виждате от хотелиерите и ресторантьорите. Оградата, която е заобикаля също. Сградния фонд тук, който виждате, термостая, навес, стая за пазачите и така. Общината се грижи за осветление, изхранване, охрана. Имаме видеонаблюдение, 24 часа охрана и се грижим добре за животните. Постоянно им се дават витамини, храна. Имаме посетители от през летния сезон, когато е туристическият сезон в Сандански. Много гости на града и почиващи посещават зоокътът. А и не само, местни граждани също си правят една разходка с новия околовръстен път, който се направи. Има хора, които си правят сутрин рано джокинг и вечер късно се разхождат от близките квартали. Родители с малки деца в топлите дни идват тук на прохлада. Тук климата е малко по-различен, отколкото по-долу в града. Изобщо едно удобно място, точно място за зоокът и една туристическа атракция за нашия град. Полагате ли някакви по-специални грижи за животинките през зимата? Еми, вижте, тези животни, повечето техния хабитат е нашата страна, Балканите и така. Буфоните нямат никакъв проблем, както и елените. За кенгурите валави, който е планинско кенгуро, сме направили една термостая. Влизат понякога, но те са родени тук, адаптирани са, студоустойчиви са, нямат проблеми. Добре, как се отрази пандемията на зоокът? Имаше ли отлив на посетители известно време? За известно време затворихме естакадата отгоре за посетители, която
има вероятност така да създаде проблем за пандемията, но отвън гражданите си идваха, даже тук беше един вид като душник, за да не стоят вкъщи, разхождаха се на дистанция, идваха отвън, обикаляха, наблюдаваха животните и се прибираха. Нека да кажем, че при вас посещението е напълно безплатно, не се абсолютно заплаща. Безплатно. Абсолютно безплатно. Няма вход, няма такси, няма нищо. Както виждате, имаме идея за по-късен етап да доведем още животни. В очакване сме за едно женско кенгуру, две малки лами алпака и така си идея сме да разширяваме и да продължим напред. Редовно ли животните преминават през някакви прегледи от ветеринар? Да, имаме лекар, който минава и се грижи за тях постоянно и нямаме проблеми. От медицинска гледна точка нямаме проблеми. Георги Каменаров допълни, че за животните се полагат специални грижи и следи стриктно здравословното им състояние, а зоокътът продължава да е всекидневно посещаван от родители с малки деца, които се радват на животните. Бетониране на критична улица, подмяна на амортизирани водопроводи, нови пейки. Това са били основно дейностите в инфраструктурно направление, които белязват първата година от управлението на новоизбраният кмет на Петричкото село Скрът, Валентин Заеков. Той каза, че и през следващата година усилията ще бъдат в тази посока, защото много от улиците са със сериозен наклон в село Скрът и при дъждовно време се свличат. Валентин Заеков е първи мандат кмет на село Скрът. За една година управление той отчита основно решение на проблеми, свързани с уличната настилка и подземната инфраструктура. Подчертава, че проблемите на селото са главно в горната част, където улиците са под сериозен наклон. При всеки проливен дъжд се свличат земни маси, а някъде всичко отива в дворовете на къщите. В селото за една година сме свършили доста работа. Мога да кажем, че имаме една улица от 140 метра, улица Тумба, която е цементирана, и възстановен водопровода също. До нея улица Червена звезда също е сменен водопровода около 100 метра. Изцяло е подновено и там. Имаме смена на водопровод края на селото, който води към гробищния парк надолу, около 100-120 метра. Също така и всички чешми там са възстановени и направена също една нова чешма около 80 метра, прекарана е вода. Имаме почистване, изцяло беше запушена една канализация улица Христо Ботев, около 250 метра сме сменили цялата канализация на ново и там сме я направили. В центъра всички пейки сме подновили, нови сме ги направили. В гробищния парк също така всички пейки и маси също е направено, всичко ново е подновено. Искаме още повече улици да правим, защото теренът ни е много лош в селото. Има ли проблем с свличане на улици при дъждовно време, защото са под наклон? Точно така, защото селото ни е под много голям наклон и се гледаме горния край на улицата над пъти да ги циментираме, защото всичката кална маса се свлича на главния път и затова се в горния край на селото бегаме да циментираме тия улици. Колко от тях, господин кмет, са в тежко състояние и ще кандидатствате през 2021 година, коя е най-спешната? В момента имаме една много спешна улица, трябва да я направим поради причината, че това е Ханкрум. Там се събират 3-4 улици, всичката вода влиза и просто отива на хората в дворовете. Там има сигурно метър и половина има насип, който трябва да го извадим и него. Хората постоянно ни говорят за реагират и затова искам тази улица да сменим и водопровода, някъде около 120-30 метра и да направим, да циментираме улица, защото там е страшно. Хората включват ли се на доброволни начала, ако примерно направите инициатива, за да се така по-бързо благоустроява селото и това, което може да се свърши, да бъде свършено? Значи, аз съм приказвал с почти всички хора в селото, даже, как да кажем, нема човек, който да откаже нещо да не се свърши с помощ. Нема. Имаме улици, които даже казват, дайте ни бетон, ние на ръка ги бъркаме само и само да ги направим, защото на хората им е писнало, вече не искат да газат по кал. За кое време сме вече и просто искаме да има промени, това е. Предстои кметът на село Скрът също да внесе своята докладна за 2021 година за изпълнение на инфраструктурни дейности, които са от най-спешен порядък. В центъра на селото е украсено и естествено коледно дръвче.
Това беше по-важното от днешния 17-ти ден на месец декември. Екипът не ви пожелава приятна вечер с телевизия Запад. С още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново утре. Бъдете здрави!